И айде продължим с Brawl Stars. Това ще застанем в прошлият видео. Там на loading screen мислим от Савика, така от на Fortnite Савика на loading screen. И така, я се мисля. Така, да. Ела. Ай, Кира, вземи то. Кире, мой, сега си я хвалиш и... Добре, нема слуша. А може да си пиш мне, иначе от там порък я бих. Добро. Кире са? Кирче? Добро, го имам колк. Hello. Лело. Ми се уреди, ако извинете, ако мачугата да се издвигну, извинете. Значи колк и айде да го клам на колк. Чакайте, първо апгрейд. На шери. И... Чакайте колк, не си айде. Пиу! Ай да го спектейте, Вики. There is not a battle. Е, да го видите профайл. Иво е кладен, значи Фенк, Шелли, Биби, Колт, Леон, Ив, Макс, Ел, Примонита, Бул, Роса, Поко, Колит, Брок, Джеси, Джин, Пени, Барли, Джеки, Рико, Дайнамайк, Карл, Гриф, Дарил, Пайпер, Тик, Колонел, Рафс, Кол, не знам точно как се пише, Боу и 8-бит. Choosing Brawler. Добро, Брайст, как ще имаш. Айма, изиграме, дечки и прекинем видео. И много аутентично. Леле, много видео издаставам тази виж. Леле, Кире. А сега, знаете шо, най-изгодна ми е от Space така на пуку. Коти най... така... Коти... Чекайте. Ау, шо ми правиш? Не, бе. Кире, беги! Мани, много трябваше пенден. А леле и тик. Ия. Одлично, не сборава колко яко. Много яко. Добре, дечки, айде го завършим я с видеото тука. Няма да играем, но не ти по-сънка.